Къде се отваря по това кафе? Прощайте, това кафе къде се влиза? От вратата по-здраво е дръпнет. Ага. Едно капучино. За тука. Е, тук може да седна малко. Тук някой седял ли? Не. Не, да не е на някой само. На здраве. Чао. Това по коя предна програма се излъчва на живо? А, по крака. Викам да не е... Да, викам да не е. Thank you.
Ето за това да си платя. Да си платя. Ало? Да, слънце е направо водница. Е, те нали казаха, че днеска ще са големите? Да. Много. Ами аз не съм тръгнал с никой. Видях двама-трима човека в влака. Обаче те ме поздравиха, казаха ми има ли други. И аз си продължих нататък, без да знам дори кои са тия хора, защото аз не ги познавам. Те ме познаха. И в един момент реших, че не мога да се занимавам с това всички да си готова. И така. Да. Аз така ли не, че няма да мога с никой да бъда? Да, защото аз така не чувал да снимам. Сега съм влязал в едно кафе да се топля. Дай, че... Да, и така. Ти какво правиш? Той Виктор каза, че тяло да идва между другото. Ами и тука. Аз му се обадих. Да, ами и аз не знам. Да. Не ми добре. Окей. Айде ми тебе чао.